Областният координатор на Движение България на гражданите Димитър Чурбаджиев обяви на пресконференция днес, че напуска партията. Причините са няколко. С това свое решение не целя да създавам напрежение, а да кажа какво се случва и с какво не съм съгласен, коментира Чурбаджиев. Днес взех трудното решение да напусна Движение България на гражданите, не само като областен координатор, а на цялата партия, поради няколко основни причини, като причините се касаят, са натрупани във времето, не от днес, не от вчера, не от месец, те са натрупани в продължение на една година, може и повече. Като основните са опита за авторитарно управление на партията в област Стара Загора, опита за всяване на допълнителни напрежения в блока, вмешателство в нашата работа и незачитане на мнението на областните структури, методите на изграждане на партийни структури на Движение България на гражданите в област Стара Загора и тяхното функциониране. Чурбаджиев е областен координатор от 2014 година. Неприятните според него неща на областно ниво се случват след парламентарните избори. Трябваше да имам заместник, предлагам хора, но се назначава друг човек. Вмешателство имаше и в подредбата на листата за общински съветници, каза още Чурбаджиев. По думите му, едноличните решения и назначения на ръководни партийни постове се вземат от депутатът от реформаторски блок Димитър Танев. В последно време се назначават за общински председатели на структурата пак хора, които е пак без моето знание, без моето мнение. Като аз давам предложения за други хора, се назначават съвсем различни, като принципа, по който се назначават, също не одобрявам, защото първо да ни е задължен, да кажем примерно в Казанлък, първо този човек да е ние да сме направили нещо за него, а след това той да ни е ръководи партийната структура. Това са методи, които аз не одобрявам и не подкрепям. По същия начин е и в Стара Загора. Беше назначен общинския председател, пак със еднолично на господин Танев предложение. Не се съобразяват, нали, с местната структура. Тази неподкрепа на местните избори не беше само в Стара Загора, нали, да кажа все пак. Тази неподкрепа беше за цялата област. Новият областен лидер ще стане ясен с делегатско събрание на общините. Името обаче е известно и сега, коментира Чурбаджиев, но не пожела да го каже. В област Стара Загора Движение България на гражданите има около 500 членове, а в общинската структура те са около 180.